Добро утро. Че си нещо е. Още ми се спи отвратително много, дори не знам на кой свят съм, но това няма значение. Отиваме на работа. Сега имам да чистя буса, защото буса ще е леща, замръзна от всякъде. Не знам този клип точно как и на къде ще отиде, но да. Положението сутринта беше просто отвратително с тази мъгла. Едва гледах, защото ми се спеше и отделно, както виждате с тази мъгла, той наживо беше 1000 пъти после, направо ужас. В момента е 10 часа. Излезнах от базата преди малко. Както виждате, не виждате нищо, сега виждате. Зареден съм и тръгвам по обекти. Косата ми в момента няма да коментирам. Тук още беше добре, беше леко, имах малко обекти. Втория курс вече не съм има мамата, но вие сега ще видите за какво говоря. И точно в такива моменти адски много ми липсва Бургас. Бургас се спах, си работих, голям кеф. Сега е 11:44, приключих с обектите и пътувам обратно на базата да се събирам втория курс, дано не е много голям, за да свърша по-своевременно, съмнявам се, понеделник е. Код стане. Само да ви кажа, че за втория курс ми ебаха майката. Сега е мен 2 часа. Още не съм натварил, събран на курса, сега отивам да карам буса, но направо ми ебаха майката. Казах ви, че съм натварен и поне до 8 часа ще пачкам. Като сметнем, че не тренирам особено, предимно работя и сега бях даже в почивка, формата не е зле. Искам малко и ни 10 кила отгоре, но пък баш зле не мисля, че е. И така, приятели, прибрах се вкъщи. Слава на Бога, че колегата реши да ми помогне, защото иначе сега е 7:24. До 8 часа ще я фърлям стекове сам. И сега тук гледам работи на лаптопа, ще хапвам, ще подсладя малко. И между другото, съвет за хората, които са на по-строги диети. Лично аз не бих препоръчал такива и не следвам такива, но за тези, които не следват такива, яжте с храната с по-малка величка. Така ще се заложите достатъчно, ще правите повече хапки, ядете повече. Да, просто набързо да ви кажа това. И сега ще ям, ще се къпя и ще обработвам този клип.